плазмата или какво си. Само... Заведах я, сключихме договор. Това не съм ти го казал. Знам. Подписахме договор. Каза ли? Да. Аз говорих. Молете си. Дойде тук, заведахме, разбрахме се да те го дадем, да се виждате, да го разменяме, ала, бала, протокола и всичките работи, нали? И след тъй като излязем и тя казва, много е скъп да го се обърнете. Вика, сега виждаш, а той човек я обяснява на нея, че тъй като тук нищо не се произвежда в тази това, всичко е много е. А до Тенефа може ли да той преди? Да, може точно. Да,